Ако всеки ден имаш нужда от това, може би проблемът изобщо не е в захарта. Забелязал ли си кога най-много ти се яде сладко? Когато си спокоен и отпочинал или когато си изморен, ядосан, тревожен и ти е скучно? Защото понякога не търсим храна, търсим промяна в начина, по който се чувстваме. И така се ражда модела – напрежение, сладко, кратко удоволствие. Повтори това достатъчно пъти и вече не си казваш искам шоколад. Просто ставаш и отиваш до шкафа. Затова следващият път, когато ти се прияде сладко, не се питай само гладен ли съм. Попитай се как се чувствам. Попитай се как се чувствам точно сега. А ти кога най-често посягаш към сладкото? Очаквам твоите коментари на лични съобщения и под видеото. Изпрати това видео на някой, на когото смяташ, че ще бъде полезно. Шерни го, за да стигне до повече хора. Аз ще ти бъда много благодарна, ако ми дадеш един лайк и последваш профила ми. Желая ти, както винаги, прекрасен ден и остани трезвен. Чао, чао!